При мен е тъчскрийн монитора LG T1710B. Конструкцията му е изцяло подчинена на практичността и удобството. Естетичността е заела по-задни позиции. Има тънка рамка, което го прави удобен за включване към работна станция. До него можете успешно да сложите и втори екран, без да изгубите целостта на образа. Материалът на изработка е пластмаса, която е грапава на пипане. Мониторът има възможност за сгъване и предлага голям ъгъл на виждане, между 14 и 16 градуса. Екрана е 17 инчов с резолюция 1280 на 1024 пиксела, с които възпроизвежда 16,7 милиона цвята. За да подобрят картината, от LG са използвали Flatron F-Engine чип, който самостоятелно регулира контраста и яркостта. Контрастът, който се определя от съотношението между осветеността на най-яркия и най-тъмния цвят на екрана, е с величина 20 000 към 1. Този контраст, комбиниран с Flatron F-Engine чипа, кара цветовете да се съживяват пред вас. Мониторът е с време на реакция 5 милисекунди. Той е с размери 36,9 на 31,5 на 9,46 см и тъжи 3 кг и 900 грама. Той пристигна с USB кабел и CD с драйвери за Windows 2000 XP и Vista.